Тук сме с Димитър Негревски, голмайстора на Playtech, който беше доскоро в Англия, където наблюдава двубоя с Литва ли беше? С Литва, да. С Литва точно така, по покана на БАМ, всичко осигурено от тях, разбира се. Беше няколко дни в столицата на Англия, Лондон. Така да ни разкажеш от първо лице малко впечатление, как се изкара, доволен ли си, какво ти направи впечатление? Първото това, което бехме отишли да разгледаме Лондон, се осъществи с помощта на Пламен, който ни даде основите за това да може сами да разглеждаме този огромен град за нашите стандарти. Самия матч на Уембли, който беше Англия-Литва, като интерес на самият бой, ще даваше нищо общо, взето Литва беха на нивото на IT лигата, може би, в сравнение с Англия. Да ви пуснем срещу тях, но това трябва. Ако ни дава същите пари, няма проблем. Като матч беше слаб, но като атмосфера, като да видим някакъв голям стадион, какъвто не може да видим тук в България, се осъществи. Беше много интересно. Видяхме и други два от големите стадиони в Лондон, на Челси, Станфорд Бридж и на Арсенал. Емиратс. Ти имаш ли любимци там сред английските отбори? Нямам любимци, общо взето аз съм любимец на обичам головете. Да има интересен добой голове да има. Иначе кой ще бие, другите ще вземат наградата. Нали така? Да, ние само остава зрелището да наблюдаваме, когато го има. Така, насладихте ли си на така вечерните неща, които предлага Лондон? Излизахте някъде, купон нещо? Общо взето там цените са доста по-дебели в сравнение с тук, особено обърнете в нашата бута, иначе ако не се обърнете в нашата бута, не е кой знае колко голяма разликата. Иначе ходиха момчета две вечери на пъб, колкото вечери сме били в Лондон. Аз ги пропуснах. Първата вечер се разминахме, че ходих преди мои роднини. Втората много се изморихме от Уемблито и пропуснахме. Аз съм вече стар човек. Вие сте спортисти, това иначе как се става голмайстор? Надъхан ли си пак да станеш голмайстор? То с никой не съм и предишен път не съм бил надъхан. Общо ние играем за кеф. Каквото дойде това. Никога не се стремиме към голове. Наистина си симпатичен отбор и ти си един от най-добрите им играчи. Пожелавам ти късмет, пожелавам ти да обиколиш света, ако можеш с БАМ. Тя виждаш, че асоциацията на заслужилите дава наистина шансове да видят големи градове. Благодарим на БАМ, че на толкова много хора, не само на единици хора, на сравнително доста всяка година хората ти разглеждат. Така че заслужава уважение със сигурност за тази организация. Асоциация Мини Футбол. Благодарим. Благодарим и ние. Благодарим, окей. Късмет напред и да се виждаме пак. Благодарим. Късмет на всички отбори. По-малко контузии, повече насвара от играта. Така най-хубавото пожелание. Добре, чао. Лека вечер.